Добре, я кажи какво стана Добре. след като приключихме ние и Любчо разболя всички ни. И аз се След като се разболях. излекувахме, и аз се разболях. Не пропуснах също. Какво стана после? Ние бяхме у вас. Да. У вас, смисъл там, където живееше преди. Да, така е. С бившият ти мъж и с смисъл, аз не знам сега какво семейно положение имате, аз да казвам ли бивш, настоящ. Бивше, да. Окей, добре. Не сме заедно вече, да. Да, не можах да се срещна с момичето ти там, но говорихме и за нея. И? В смисъл, не съм там вече, не съм с него и просто живота ми тръгна в коренно различна посока, освен че започнах да работя по себе си, започнах и да лекувам. Даже и дистанционно вече го правя. Почваш да развила си го? Абсолютно, да. Както и от време на време ми се отключват и гадателски способности. Това е много интересно. Даже Венци е свидетел на някакви случки по време на терапиите, които правя. И то дистанционно. Като цяло живота ми се промени абсолютно в коренно различна посока. И ние в момента с Венци сме заедно. Чакай сега, докато стигнем до момента, в който вие сте на този диван, има една камара неща, които са станали. Има, да. То просто всичко стана толкова бързо. За мен Колко бързо стана? Колко време след това се случиха тия промени? Да кажем, вие януари бяхте снимахме, март месец. 2 месеца. Вау! Ама чакай, това означава, че нещата са тръгнали на там и преди нас. Това не може да се случва просто 2 месеца. Нищо просто така не се случва. Въпросът е, че събитията, които се случиха толкова бързо, станаха наистина след 2 месеца всичко стана просто изключително бързо. То нищо не става просто така, като и ти всъщност ми сподели, че сега в момента това не е много добре прието при вашите, във вашите отношения. Абсолютно, да. И нали разбираш, че сега в момента, в който този епизод излезе, нали, го гледат в момента хората, най-вероятно няма да го приемат леко и лесно. Заради това аз, ако ми позволиш да кажа някои неща, сега, в смисъл, не в твоя защита, а в интерес на истината. Истината е субективна. Защото истината на всеки един човек си е истина. Тя не може да бъде една. Нали? Всеки един изживява нещо, което е неповторимо и няма как. Било то съпруг, било то дъщеря и така нататък, да държим сметка на наши близки заради собствен... Защото ние сме свикнали семейството да е удобно. Нали? Да. Всеки член на семейството да си е там, където е, за да може сигурността да си продължи да съществува и познатото да продължи да ни дава една основа. Да. Което обаче, ако се замислиш, първо, че ти си човек, ти, той, нали? Всеки един от нас е човек. И на първо място ние сме забравили, че за да е щастливо семейството, трябва всеки един по-отделно да е щастлив и да е спокоен. И ако не е имало комуникация помежду ви или пък дори да е имало, не е имало спойка, нали? И това не е само при теб, това се случва масово. Да, така е. Тогава в един момент, особено когато човек се събуди, говоря буквално и преносно, да се събудиш и да почнеш да прозираш и да виждаш и да решиш да вземеш своя живот в своите ръце. Всъщност това е събуждането. Точно така. Проглеждането. Виждаш нещата точно отвъд. Така. И в един момент започват, когато си неудобна и си събудила, излизаш от стадото, ставаш черната овца, нали, най-просто казано. Всъщност ти вземаш своя път. Така е, не стоиш в стадото. И когато ти тръгнеш по своя път, ставаш неудобна, другите започват да се страхуват, защото те не смеят да поемат по своя път, както ти. Защото какво ще кажат хората? Нали? Какво ще каже стадото? Останалите. И именно това е едно от основните неща, на които искам да накараме хората да се замислят. За които? Трябва ли аз да осъждам този от среща ми и да слагам етикети, при положение, че аз не съм в неговите обувки, не съм изживял това, което на него му се е случило, за да имам правото да определям и да осъждам неговото поведение? Мога ли аз да се опитам да разбера защо се е случило така и да вляза под кожата му, защото колкото и да е лош човек на пръв поглед, има винаги основна причина, която да е довела до дадени постъпки и действия. От тая гледна точка, колкото и да не могат да те разберат твоите близки, защото аз съм убедена, че ще гледат.
Ми се иска да погледне всеки един от тях себе си, дали е щастлив в живота, който води сам. Дали е щастлив с работата, с която се е захванал, професията си, дали е щастлив с средата, която го обгражда, дали вечер като си легне е спокоен и заспива без, как да кажа, щастлив като ми да деца ви, къде ти има една приказка. Може ли да се замислят? И така искам да провокирам всички, които са, защото много е лесно да те посочи така, да се побърка, дадоха я в интернет, научиха я хората и тя откачи и превъртя. Да, аз съм луда, вещица. Ти си луда, ти си вещица и аз съм, имам дошла съм и със сигурност нещо ти повлияла, ти тук съм ти дала. Ти си виновна, да. Разбира се, че съм виновна. Няма проблем, аз съм виновна. Въобще не ми пука. Въобще. Няма проблем. Аз приемам всичко, защото съм наясно тези, които обвиняват на какво ниво на развитие са. Така е, да. И затова, понеже го разбирам, и ги разбирам и тях. Така че, затова исках да го кажа това нещо, преди да започнеш да говориш каквото и да е. И всъщност да обясниш какво се случва с твоя живот и да оставим от тук нататък всички останали. Защото ти можеш да си пример. Да. Разбираш Искам ли? да кажа първото и най-важно за мен, че в момента съм щастлива. Това е. Това е много хубаво. Щастлива, просто с една дума мога да го кажа. Аз намерих себе си, намерих човека, който е на моите вибрации, с моята енергия, така да кажа, защото ние всеки ден се говорим точно на тези теми. Аз, де-факто, съжалявам много, но с мъжа, с който бях, той няма как да разбере това, което си се интересувала, което си усещала. Колкото и да казваше, че той ме приема, аз усещах, че просто вече аз на нивото, на което съм, ето сега и повечето ще кажат, да, тя сега трябва да те интересува. Нали, вече е голяма работа, не може да е с... Не е лошо да си голяма. Нека да го кажат, нали? Да. Ето, нали, те не са. Това е всъщност, просто аз вече наистина общувам само с такива хора, няма как. Парясници. Шегу се. Вече разбира се, да. Ето е, така. Да. И стана една такава чистка около мене. Аз благодаря на Господ, че хората сами се разкриват около мене, които съм имала за много близки. Има много случаи, за които сега подробно не искам да разказвам. И хората наистина го правят от злоба и завист, че те не могат да го направят, че нямат смелостта. За тях правилното е да си имат някакъв двойствен живот, да ходят само с други хора, да се запазят. Да, и за тях това е правилното, но за мен това не е правилното. Няма как да живееш в лъжа, да лъжеш хората, себе си, другите. Че те така. Само, че вътре какво става в тях? Те толкова могат наистина до там. Всеки може. Това е, да. Стига да реши. Много злоба завист срещнах, и просто от всички хора, близки, приятелки, имам една единствена, която в момента е плътно до мене. Цеци, поздрави! Цветелина, тя ми е много близка. Тя е единственият човек, който е плътно до мене и до днес. Значи, сега, точно сега си разбрала всъщност кой наистина ти е близък. Да, тя е също на моето ниво, така да кажа, на моите вибрации, с моята енергия въобще. Общо взето с такива хора общувам в момента. Кога се срещнахте с него?